имаш зъби! Да видим какво имам! Имам тези вкусоти! Може ли да споделиш, моля? Какво? В никакъв случай! Имаш собствени сейфове? Чудесно! Толкова е хубаво! В никакъв случай! О, говориш за ключа. Благодаря. Надявам се да имам късмет. О, не! Това изглежда доста зле! Бедно мое! О, да! Трябва да бъдеш смел! Не е зле. Харесва ми. Не. Въпреки, че... Имам блестяща идея! Време е да изпечем маршмелоу! Сега. О, Никол! Трябва да помогнем на Майк! Имаш ли ключ за сейфа ми? О, вярно! О, красива и загадъчна глава! О, какво не е наред Наясно ли с си? ръката ми? Има нещо вътре! Какво не е наред? Аз съм Бритни, може ли да ми помогнеш? Разбира се, Майк. Ще изгасим огъня за 0 време. Това е много по-добре. Благодаря, Бритни. Страхотно. И остана един. Перфектно. О, какво? Ти ауч на момиче. О! Вау! Какво страхотно спасение! Мога ли да отида първа? Благодаря, приятели! Чудя се какво имам този път! Да видим! О, не! Миризлив лок! Това е ужасно! Прибери го, Бритни! Смърди ужасно! Няма да го ям! Няма начин, приятелю! Няма начин! Трябва да играеш по правилата! Добре. О, това е толкова гадно! Не мога! Готов ли си? Това е кошмар! Мисля, че ще се разплача от тази публика! О, спиралата ми! О, миличка! Всичко е наред! Ти все още си красива, а сега е време да отворя сейфа си. Аз получих Твикс. Обичам го. Това е страхотно. Какво? Какво? Но на кого му пука? Какво бихте искали да споделите? Какво? Аз ли? Чао! Направи Наистина? Моля Ами на мен? Не ме забравяйте! Момичета! Това е мое! И ще го изям. Това е забавно! Иска ми се да имах още няколко пръчки. Всичко е заради теб, Бритни. Добре, какво имам? Какво трябва да направя с това? Странно. Играчка. О! Никол! Съжалявам. Това беше инцидент. Олеле! Съжалявам, Брейни! Дай ми го! Имам идея! Страхотно! Работи! Искам още шоколад! Вау! Готино! Съгласен съм! Мечтата ми се сбъдна! О, Никол! Спри! Имам идея също! Какво? Не! Това пак съм аз! И пак аз! Това е странно! Момичета, Съжалявам. вземете си малко лук! Трябва да го ядете! Добре, тогава. Готина идея, нали? Ти направи! Добра работа! Бритни! Лайфбук. Да тръгваме!
Да изиграем на камък, хартия, ножица. Аз съм наред. Това значи, че започвам първи. Надявам се този път да съм късметлия. Вау! Получих сладолед. Това е невероятно. Вау! Късметлия! И аз искам малко. Никой не гледа. Ще отворя сейфа си. Благодаря. Това прилича на водна храна. Хайде да го направим. Добре, ще трябва да го опитам. О, човече, това е наистина гадно. Да. Хей, Майк, твой ред е! Ура! Нека видим. Вау! Тук има 3D писалка. Страхотно! Изглежда магическа. И имам страхотна идея. Какво ще кажете да я включим на Макс и да нарисуваме сладолед? Това ще бъде страхотно! Бритни ще бъде толкова завистлива. Трябва да... Това е направено от писател и в някакъв цвят. Това е истинско! Моля! Това е лудост! Невероятно! О, човече! Не искам да ям тази храна, но имам идея! Ще си нарисувам котенце много бързо! Ще бъде толкова сладко! Още няколко детайла! О, Боже мой! То е толкова сладко! Да. Сега? Какво? Коледж би. Сервирай се! Заповядай да го хапнеш! Добре, няма проблем. Този човек е добър! Чао! Кай! Аз Холпорт! Първият! Имам топки! Страхотно! Добри приятели! Това са моите! И ето моите клечки за хранене! Не знам как да ги използвам. О, почти! О, да. На здраве. Нека те науча, Майк! Дай ми ги! Виж! Взимаш клечките и рулцата. Не съм дебел. Краят. Сега трябва да си отвориш устата. О, благодаря. Те са истински. Наистина, вкусен е. Бритни! Ще ме нахраниш ли? Добре, заповядай. Спокойно. О, това Боже. наистина боли. Отвори сейфа си. Трябва да има ура! нещо вкусно там. О! Щастлив. Кой си ти? Не ми казвай, че трябва да ям. Няма начин. Отвратително. Бъди смел. Страх ме. Бил съм там. Направил съм го. Хайде да Чувствай направим бърз това. преглед. Това е толкова гадно. И е истинско. О, това е кошмар. Това няма да проработи! Разбрах. Все по-зле. Здравей. Ще пробвам с ръцете си. О, какъв кошмар! Да ги ям. Свърших. Хайде, Никол. Добре, нека да видим какво има вътре.
Не! Здравей! Какво? Върнахме се? О, Боже! Чистим и да въведем ред в тази къща. Мъртва птица не трябва да е тук. И нито една бананова кора. Ю. Страхотна идея. В раницата ми има толкова много моливи и маркери. Мога да отсветя къщата. Харесвам жълто. Здравей! Вау! Ще направим жълти стени. И ще направя покрива червен. Между другото, можеш да направиш красиви рамки за прозорци от моите моливи. Сега ще ти покажа всичко. Благодаря. Ох! И добави още малко цвят. Ще боядисвам в жълто. И ще имаме специални карти. Те са за тревата. Не мога да удържа линията си сега. Добре. Никол се здравей, Биби! забавлява много Това е в новия толкова си готино. дом. Но напълно забравих за дървото. Нуждае се от спешна грижа. За това ще го полея. Гордея се! И какъв аромат! Защо къщата на Никол е по-добра? Трябва спешно да направя украсата си. Хайде. Кълчър. Джабария. Чакам те. Най-накрая. Здравейте, госпожице! Идваме при вас! Какво бихте желали? Подреди къщата ми възможно най-скоро. Един момент. Харесваш ли розово? Не. Всъщност, харесвам повече златното. Нека къщата ми блести и искри като златото ми. Хей, това е злато за моята къща. Разбрахте! Ръцете ми са студени. Всичко ще бъде готово сега. Трябва само да стопим това злато. Ето го горелката. Това е невероятно. Ниво. Излей го върху покрива. Удивително. Какво мислиш? Изглежда доста невероятно за мен. Да, не е зле. О, разбрах! Искаш още малко декор. Правилно. Това изглежда добре. Да тръгваме. Браво, Майк! Справи се добре. Един момент. Какъв цвят предпочиташ? Твоят избор е несравним. Но какво ще кажеш за килама? А дърветата? Добре. Разбира се, дърво, направено от Ще пари. бъде свършено, госпожице Рокси. Ето го. О, тази миризма. Караме да полудявам. Яко. О, Страхотно. ето ви наградата. Това достатъчно ли е? Нека видя. Благодаря ви, госпожице. Изглежда, че всичко е правилно. Къщата ми най-после е завършена. Ще го направя. красота! Твоята. Колко красива. Забранено е да влизаш на моя територия. Ясно ли ти е всичко? О, наистина ли? Ами, каквото и да е. Трябва да направя малко вътрешен дизайн. Откъде да започна? Нека помисля. Знам. Хей, какво прави тя? Ето. Здравей, малка сестричке. Може ли да ми дадеш обвивките от сладоледа си? Много е вкусно, благодаря! Надявам се баба да няма нищо против да взема огледалото й.
Здравей! Приятни сънища! Чао! Да тръгваме. Страхотно! Ще ми трябва Благодаря, че и гледате. този пътен знак, както и празни бутилки от кола. Сега имам всичко, което ми трябва. Първо ще направя готина масичка за моето мече. Ще използвам празни бутилки от студени напитки за това. И знак стоп. Уоу! Това е невероятно! Здравей, Не ме слушай. Мечо! Ето го твоят нов дом. Този миризлив чорап не ми е полезен, но можеш да направиш красиво килимче от дрехи с цветовете на дъгата. Нека ти покажа как се прави. Почти като близалка е. Обожавам го! Наистина е меко! Чакай! Пръчките от сладолед ще станат страхотни рафтове на стената, където ще съхранявам крана и цветето си. Ето го! Изглежда невероятно! Но тази стена е мръсна! Спешно трябва да я облепя с моите ярки стикери, за да изглежда готино. Да ги сложим всичките. Кои сме ние? Старт. Това е покрито. Продължаваме. О, това огледало. Ще го закача на стената. Жълта лента. Зансъри! Знаеш ли с какво се занимавам? Това е любимия ми жълт цвят. Виж! Това е като специална маса! Виж това! Ще си нарисувам корона, за да знаят всички, че това е домът на малката принцеса. Какво? Какво е това чудовище? Тича! Хей! Това е смешно! Рокси, не! Хей! Не ме закачай! Време е да декорирам новата си къща. На първо място ще си купя пухкав килим, за да мога да се отпусна удобно върху него. И тогава? Ще залепя тези красиви златни завеси с надпис, за да знаят всички кой е най-богатият тук. Невероятно. Да, там сме. Перфектно. Всичко, което липсва, са някои миди за моя великолепен гардероб. Благодаря. За моята корона, разбира се, и други аксесуари. Ще украся стените на новата си къща с запомнящи се снимки с моя принц и трона ми. Няма да забравя за огледалото. Благодаря. Ето така. Перфектната ми стая е почти готова. Последни штрихи. Сега мога да седна и да се насладя на тази красота. Погледни този луксозен преобразяване. О, чакай! Сега е перфектно. Яко! Коя е тази красавица в огледалото? Обикновено трябва да бъде снимана, Не нали? дей да закачаш съседите. Изглеждам красива. Да, всеки трябва да знае за това. Рокси отново показва грима си. Хайде! Рокси, спри това! Никога! Чудя се, какво прави Никол на собствеността си. Изглежда, че пие чай. Искам да го направиш. Здравей! Искам да организирам партия. Всичко е ясно, госпожице. Ще ни трябват огромни тонколони за музиката. Диск, За стънтопка. танцуване. И... Виж, светлината. Разбира се, че ти трябва диджей. Еху!
Страхотна работа. Добре. Ето ти парите. О, Грейси! Здравей, приятелко! Толкова съм щастлива да те видя. Нека се забавляваме на моето парти. Какво става? Музиката е твърде силна. Здравейте, охрана! Съседите ми имат парти. Хей! Какво има? Те са! Музиката им е прекалено силна. Сега ще го разберем, госпожице. Без повече шум, наблюдавам те. О, боже мой! Чакай, Съжалявам. имам нещо за теб. Сине? Ами ако ти платя? Да започваме! О! Добре, госпожице. Продължавайте. Опа! Съжалявам. Съжалявам. Тръгвам. Да! Запишете го в Какво ще кажеш за пиратките? Ура! Чудесно! Междузвездни войни. Благодаря. Запазете спокойствие. Купонът все още продължава. парка. Благодаря. О, боже мой! Ще проработи. Моя мия! Стоп! Какво се случи с новия ми дом? Никол, Ще може ли остана да при пуша? теб. Моля. Разбира се. Да се изправим и Би да ли го искала пуснем. чай? Виждам те, момиче. Може да споделиш. Ето ти. Чайно парти. Познайте се с това сладурче. Името му е Ейс. Който го нарисува, по-добре ще го получи. Какво? О, Ейс! Да видим какво имам. О, никога до сега не съм рисувал с пастели. Надявам се да имам късмет. Имам маркери. Много е удобно да се рисува с тях, което означава, че ще се справя отлично с първото задание. Да, всичко е ясно. О, не е добре. Трябва да опитам отново. Ще започна с ушите и останалата част от кучето. О, това е бедствие! Ей, какво беше това? Бебе! Рокси! Няма да те заведа никъде. О, спомням си един трик, който видях вчера в TikTok. За да нарисуваме перфектното лице на куче, трябва да сгънем показалците си. И ето така. Това е страхотно. Добре. Имам и една страхотна идея. Имам само 2 пастела и ще ги превърна в пясък. Ще бъде много по-удобно и забавно за рисуване. Това ще бъде Муцуна. Ето така. Ушите. О, Джули е толкова запалена по работата си. Време е малко да се позабавляваме. Ето едно перо. Моето ръчно куфарче беше отнесено. Време е да приключваме. Така, момичета, как ви харесва моето куче учител? Рокси, Джули. Имаше красиво кученце. Не мога да приема Здравей, това. сладурче. Рокси печели. Здравей. Запознай се. Това е твое Грандиозно. Опа! Хей, нека бъдем приятели. Какъв миличък си. Братле, това е повишение! Да преподавам на О, извинете. Ето вашия нов сегмент. Хул. Всички ли са готови? Тогава време е. Леле, боже мой! Това е... Много е готино! И ще рисувам с този химикал. Толкова е остро. Ох, трябва да бъдем внимателни. Ето го нашият Nintendo. Процесора, разбира се. Всички детайли.
Вау! Това е невероятно! Трябва да се справя по-добре от Рокси. Първо ще разточа пластилина с моето розово точило, но е по-трудно, отколкото си мислех. Имам идея! Нищо. Да, не се натъквайте! Еха! Ето така! Време е за няколко бутона! Не очаквах, че ще се получи толкова добре. Учителю, готов съм. И аз. Виж това. Лекси, Джулия. Да, виж. Браво, ти си победителят. Благодаря. О, дай ми го. Готова! Вау! Благодаря! Мога ли да играя с вас? Разбира се. Ето, Рокси. Нека играем заедно. Момичета, как сте? Вау! Вау! Спри! Твърде рано е за това! Не съм... Започнало ли е времето? О, момиче! Олеле! О, аз не разбирам нищо. Имам само един молив. Ура! Ще използвам боя и четка. О, не! Падна в буклука. Рокси, с какво ще правя? Рисувам сега? О, Хрумна ми нещо. не с пръстите ми. Ще ги боядисам във всички цветове. О, какъв красив маникюр! Първо, ще нарисувам красива пола за Барби. Какво следва? Знам. Ох, куклата Барби на Джули е толкова ярка и красива. Ще рисувам с розовите си химикалки. 2, 1. Ето стрелката. Дори не знам какво бих правил без нея. Много искам тази Барби. Мечтая за нея. О, не! Това е много лошо. Чакай, аз съм гений! О, не! Времето изтича. Трябва да бързам и да нарисувам главата. Чудесно! Пришелецът Джери е тук. Мисля, че съм готов. Всъщност, почти съм готов. Готови ли са всички? 3 от тях! Не е зле, Джули. И ето го, моят учител по Блестящо. трудово. Това е Вром. Рокси е победителят. Благодаря. И ето вашата цена! Потя се! А сега ще пробвам близалка. Да. Момичета! О, съжалявам! Чудя се какво имам! Една великолепна палитра от цветове. А аз имам диамантена мозайка и съм много щастлива от това. Само погледни това! Невероятно. Глави. Да видим. Да, ясно е. Първо нарисувам кръг, а после останалото. Отнема твърде много време, но знам един лайфхак, който ще ми помогне. Първо, изстисквам боята от тубичката и взимам дъвката. Мисля, че я оставих под бюрото си миналата седмица. Къде е? Това не е мое. Ето го! Хе-хе!
Не е зле, но е мръсно. И можем да надуем огромен балон от него. И точно това ми трябва. Потапям го в боята и отсветявам го. Вау! Това е невероятно! Чао, чао! Здравей! Чудесно! Защото времето свърши! Джули? О, дори не знам Джули. Прилича повече на петно. Сега виж моя! Опа! Ох, хе-хе! Ще го оправя веднага! О, Боже Опа! мой! Съжалявам, Рок. Виж, исках да ти дам Победа! рез, Но не мога! Джулиан, поздравления! Ето твоята сладка награда! О, то е огромно! Много ти благодаря! Вземи си, Рокси! О, Не съм благодаря, сигурен за това. приятелю!